Задържаха мъж, задигнал от магазин хранителни продукти и алкохол в Нови пазар. Това съобщиха от полицията в Шумен. Сигналът за кражбата е подаден вчера около 11 часа и 30 минути. Половин час по-късно полицаите са задържали 33-годишен криминално проявен мъж с постоянен адрес в Нови пазар, като заподозрян за извършеното деяние. В него са били намерени хранителните продукти и алкохола, отнети от търговския обект. Образувано е бързо производство. Задържане за срок до 24 часа.